Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Няма как и да не благодарим на нашите партньори от Winbet, че ми предоставят моят промокод Хекс в техният сайт, използвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, стигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Бонусите обаче важат, ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали пари до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. Миклашър очевидно не е гледал видеята ми. Я вижте на кого попаднахме. И направим в един такъв стил, който е поп. Но все пак Криско ги е гледал. Аз съм виждал това в TikTok. Затова днес ще им покажем как се прави. Завъртам колелото на късмета, за да избере поп-фолк песен, която ще преобразя. Тя е... И това ще е поредната цигара на Десита. Преди добре. Преди бях качил стори как пея тази песен и Десита го видя и се изкефи. Така че днес трябва да направя нещо още по-специално. Именно ще за това се постарая. Световно известен изпълнител, в чийто стил да конвертирам песента. И така ще правим Десита в стила на Too Feat. Песните на Туфит са адски секси. Десита също. Надявам се след това да бъде приятелка. Затова вадя и секси китарата. Трябват ни супер простички барабани. За ултра секси дропа, на който съвсем спокойно можете да правите белета, разполагам 5 баса и ги сайдчейнвам към кика, за да звучат... Внимавайте какво правите на моите видеа, ей! За да си вършеният оргазъм, свирвам и ето това соло. Тази песен ще бъде използвана в някой плюс 17 филм. Сърцето ми, то е вече спряло. Оставило е само вкусно и изгоряло. Брутално! Всеки път разцепва! Ама и клипа е... огън! Ако Десита не е коментирала по това видео, срамота! Щом ни е най-отгоре коментара, най-вероятно не е. А, всъщност той е казал, че е коментирала. Интересно защо коментарът ти не е най-отгоре. Влада, как правя аз вечерта? Не го вкара. Не го вкара, вика! Ай, то е най-гадното. Как правя аз вечерта? Излезе тъй от нищото. Като ти казах да ме изкъпиш, нямах предвид точно това, ама айде сега, айде у водичката, иначе приятно. Баня в мивката. Да, let's go. Ох, баня. Ох, кеф. Селската баня. О, да, хубаво, хубаво. Хубаво е, супер, ай, вратленце. Това е готино да си куче. Чакай, тук кажа, ма заболят кръченци, да, така, хубаво. О, мивичкото то. С цялото си пясък. Направо го удави. Ужас, не знам, тоя пясък направо не е за мене, хора, не е за мене. Обаче голям кеф сега. И това така ами водичката женско, малко нормално да, си да не е за тебе. Много хубава бе, хладичка такава, о, супер, супер. Да се освежиш. Айде, айде, готова съм, хора, им чето и стига толкова, айде. А, така, дай сега хавликата. И треперка вече ми от тук. Айде, и къпо... моето е същото, и така после изправи кръченцата. Да не скъпиш, няма преди точно това, ама айде сега, айде. Ама че моето е малко по-дебелушко. Така, три пъти. Здравейте! Здравей, моето момче! Хиллоу! Искаш ли да знаеш бъдещето си? Да, искам! 20! На табелата пише 5 лева. Как така, бе? Грешка в системата, поправка. Погледни пак! Уоу! Как го направим? Магия! Гадател е? И инфлация. Най-вече. Добре, как се казваш, моето момче? Нека познава. Йоан... Петър! Йоан Петър, нали? Не. Знаех си, само те пробвах. Наистина ли? Сега ще познава любимия ти. Синьо? Не. Зелено? Не. Жълто? Не. Розово? Не. Лилаво? А. Да, той как позна? Магия! От 20-я път. Добре. Имаш ли приятел на име... Любата 20? Да, така се пише в Инстаграм, как позна? Имам видение. Братовчет ти катастрофирал и се нуждае от 10 000 лева за операция. Ама аз нямам братовчет. Имаш, крият го от тебе, Петре. Йоан. А, така бе. Той забрави вече. Имаш ли ги кеш парите сега в теб? Дай ги, дай ги. Имам 3 златни синджира и iPhone 13 Pro Max. Охо, ще стигнат. Ще ги предам на лекарите. Добре, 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 само да не се оправя. Ще се оправи, Петре. Йоан. Ама ти няма да се оправиш. Здравейте, искаш ли да знаеш бъдещето? Той няма да се оправи наистина. Ще си остане същия тапак. Пича има половин мозъчна клетка и тя даже не работи като хората. Тате, страх ме от зомбита.
Ау! Спокойно, бе, Дани! Те само по филмите! Зомбите не са истински! Да. Това са хора с грим! Като мама ли? Мама да не е зомби! И оттам майката се подава точно с развален грим и всички почват да пищят. Ама момента, в който го хванах, е просто брутален. Отглеждаш момче е интересен експеримент, по принцип трябва да се освобода дивата природа, но решаваме да ги гледаме в домашни условия. Отначало изглежда, че са хора, но след втората година късат синджира. Да. Отглеждаш момче не са хора. Много ми е чудно аз какъв съм бил на тия години, които нямам спомени. Дръбосъка. Кученце. Дръбосъка. И как ще ми засада дръбосъка? Пет пъти се набирам и говоря с себе си. Ама той не си ще затвори. Затваря, бе, той натиска червеното копче. Дали? Да. Сериозен съм, бе. Дребосъка. Пак ти доброто куче. Какво е това? Какво ще правиш той, бе, пич? Защо го вадиш цялото? Оле, не! Той я е изперкал. Това нещо има 1 600 000. Ти се ебаваш. Той пича се изплюна главата си направо. Успех да го минеш с гребана, брато. Да. Се откъснеш косата. Леко се ракаш. Айде га, повърни. И отзад си е приготвил още 15 такива кутии. Come to see Eastern European problems. Ооо! Рекси! My friend Тешо. I know him for very long. You motherfucker. You woke me up this morning, you become soup tonight. Айде! Пеш ще стане на супичка, защото те е събудил. Ела, ела. Някой друг път. Имаме хора мисля на почивка. Пари? Това почивка, ма няма ми пари. Тока кой ще го плати? И нищо ли нямаме спистено? Какво стана с прасенцето, касичка? Ударила го е африканската чума. Празно е. Добре, няма ли някакъв начин да спистим от нещо? Той ги е изхарчил. Сетих се за един начин. Какъв? Ти няма да идваш. Това ще тях да кажа ли да продадат нещо нейно. Кой ти е най-големия разход на Слънчев бряг? Казиното много обичам. Ама повече губиш, май? Повечето губим, ама ми е сладко и ми харесва. Случва ли ти се така да си схарчиш всичките пари? Ужас! Всеки път го прави. Трябва да теглиш бърз кредит от Сити Кеш после. Веднага отивам и тегла. Ти взимаш бърз кредит, и после идват и... Правиш го по 5. Извъннат. Да. И после връщаш кредит и останалото за тебе. Да, така хитрост. Работи. Кой ти е най-голем? Голяма хитрост, да. Ще му се получи на 100%. Моля ти се. Как очаквам да реагира майка ми, когато тръгвам за училище? Се сине, моля ти се, няма да ходиш. Няма да ходиш на даскало. Ще се промени тази така си. Ще се видим. Моля ти се, сине, моля те, дай. Дай да те целуна за довиждане, моля ти се. Не. Моля ти се, дай да не за довиждане да те целуна. Майко, моля ти се. Ще се видим. Няма. Тук направо те гонят. Марш на даскало. Аз знавайки, че скоро за 15-те ви отново ще имам по 3-4 двойки по математика. Цецо! Какво си взел, бе, брат? Никога не са ми свършвали в устата. Еми, щеше да е странно, ако са ти. Ти колко си долен, дай му лумръсна! Пи не са прима! Мане, това е озерство, бе. И на тебе ли, бе? Устата, аз му има! Аре, бе, това са нормални неща от живота, повярвайте ми. Никога не съм в знаеш ти? Любов, много добре изгледаш отзад. А? Ма не дей се обръща, разваляш всичко, бе, човек. Абе, ей! Любов, ще гледа само отзад той. А? Ма не дей се обръща. Аз се чаваме прозорца през усещащото ми е топ отвън. Петела! Котките! Оле, това да! Ай, не, че преди това е пълна тишина. Поеме тука. Оу, ще житие в София! А, това by the way има един пич от Дупница. Който го е качил, защото му го гледах в Instagram на стори. Явно го е качил и в ТикТока. Гледайте за какво безобразие става дума. Бихте ли живяли в...
А, не! Стига, бе! То в изоставена сграда не е толкова лошо. Целувай космите ми, ханджата ми, всичко. Какво? Целувай ми мустака долу, мамичко. Обичам те, не мога аз без твоя тукмак. Ела при мене и ми го набутай пак. Целувай космите ми, ханджата ми, всичко. Това е саламката, бейби. Или, той идва. Кой? То ще е Август месец. Еми Август само идва, казвам ти. Ето. О, не, не го пускай. Ой, не, това? Махай се! Краят на лятото. Да. Зимата едва е мърши. Ама аз имах само 3 бани. Никой не те харесва, да знаеш. Или? Ей, замина си лятото. Режим на депресия. Дядо ми чете думи на английски част 3. Уу, да чуем. Как ще се справи? Бентли. Бентли? Бентли? Какво? Да беше Бентли, ама... Чайер. Бентифул. Бютифул. Балкарец. Сайт Ее. Е, близо. Чардер. Че какво? Пу... Какво? Пу... Доч Чарджер ли каза? А! Пърпъл го каза идеално. Браво, браво. До всички хора, които са чуят какво правят са живота си, спокойно. Просто как би мисля, че кажи, че аз кога правя с моя. До всички хора, които са чуят какво... 1440 човека не знаят какво да правят с живота си и са го споделили на други. Давай, давай, брат, когато давай. Когато повишиш това на майка ти в Америка. Ай, ще ме разпраш, че е малко. Ай, мамо, ай сте... Малко по-тихо, че е да важен разговор. Бе. Добре. Сине. Ще изляза. Не е хубаво така да викаш на майка ти. Да. Тя е дошла... Малко да по-кротко. Ти е шисти, да ти е подредено. Има е малко уважение. Давай на Балканите, да, давай! Аз малко се напрегнах. Мамо, извинявай. Тати, извинявай на тебе. Хе-хе-хе! Братле, сещам се, сещам се. Ма не искам да излезем до вечера. Изчакай само малко. Абе, майко, ай стига сега. Тъмън влизаш в стаята, виждаш, говоря и почваш да блъскаш сега. Моли такова нещо? И оттам майката прави тъй. И направо, до главата. Все пак да видим, де. Ахахаха! А? За къс си ти кажа говориш на майка ти, бе? Той бе да кричи пред мен, бе, на... А, това е баща му. Ще се извиня на мама, мамо, извинявай, бе. Нявай, бе. Свърши времето за извинение, тръгай, бе. Давай, давай, брат, давай, сещам се. Това е само понякога. Другия път даже не се обясняват, направо почват с шамарите. Я, папагалче. Защо изяде дистанционното, бе? Изяде дистанционното, миля той. Защо изяде дистанционното ти, бе? Защо, миличък? Какво? Ще видиш ти какво? Ой, но си ти! Е, на него му е смешно! Дай цунка! Няма да ти дам! А, дай цунка! Не може! Милия! Притесни се! Ой, но! Е, кой така? Какво? Не разбрах какво каза. Бах ти готиния папагал. И аз имах говоряща, ама умря преди да каже първата си дума даже. Когато мамо, майка ти гледа турски сериали... Аз ти казах да не ме викаш докато гледам. Сега Фатма го ще открие, че господин Мустафа е баща й. Това е много важен момент. Но аз съм много гладен. Ай, ще да си купи дюне, айде! Ей, чиба! И в този момент, когато тръгва да казва, или ще излязат реклами, или ще свърши епизодът. Само България. Какво точно трябва да гледаме? Навън вали... Аха! Да, с турбичка на главата. Не го правете. За първи път, когато си разби главата, беше точно защото си сложих турбичка на главата. Нещо се лигавих, подхлъзнах се на плочките и си разбих главата в ръба на камината. В едни съседи. И в този момент турбичката почва да се пълни с кръв. И да не ви казвам в каква истерия изпаднах. Навън най-вероятно би било даже още по-опасно, не знам. Но не го правете. Кой е това? Ей, монтирате ли ги тия камери, бе, дева тия камери? Ей, дева тия камери. И почвам да бегам, бате. Ей, мон... Како? Бързо, бързо! Сашо, по басейн! Але, тя готви жената да направо с манджата излиза. Удавиш ли също, пребия? Прибери пъти това куче.
Само в България могат да те пребият дори когато си умрял. Има камери, има камери. Може да провериме на камерите. Кво е старало? Тя камери ги струшима, Мърло! Има камери, може да провериме на... Чули бе, Мърло! Си ги струшила! Това е съдебен спор, китайска версия или какво? Но да, все пак ще го чекна. Това е чувството да работиш с баща ти. Павеле, подай ми отверката. Ето тате. Така, не тая кръстата ми дай. Ето ти кръстата. Абе, каква е тая малка отверка? Дай ми по-голяма кръстата. Ето ти голяма кръстата. Още по-голяма. Абе, защо ми даваш кръстата? Каза ти да ме дадеш голяма плоска. Ето ти голяма плоска. Оле Боже! Това е отверка. По-добре да ми помагай, виждам, че не искаш. Да. Аз ще се опразна. Ударих си главата. Павеле, ще те пребия! Така. Това е чувството да работиш. Айде, изчезвай. Ще се оправи сам той. Ей, то ще повръща. Целя в ковата направо. За буклука. Хабиби, come to Dubai. I'm in Dubai only right now. Where hey. I want a Bugatti. You want a Bugatti? Искам Bugatti тя. But your only support Maruti Suzuki. Лека! Учиш ли в училище? Да. Кой клас стана? 17. Учиш ли в... Преучил е даже. Пиче е повторил 5 години. This is my hand. Thank you, TikTok. Ау, настръхнах. Пиче избелява, това трябва да го пратя на Фокса. Какво е тук? Я закрити. Някакви реклами на коли. Адики 8-2019. И бабката вътре с бастуна. Честита нова година! Днес ще си говорим за пари, нищо, че тази тема е малко възпалена. Добре дошли за четвърти път в хороскопът на Алена. Мама ще го напиша! Вярно, е, разбира се. Чудър, тоест Овен. Ох, леле, само се излагам в тия видеа. В днешно време е трудно да си астроном, синоптич, ох. Трай си! Някой да прати помощ. Телец. Телец ще е добре да прекарва по-малко време на искам телефона да чуя и пред за моята зодия. И ще е хубаво да почне да излиза навън със своите приятели. А, близнаци. Така. Ако търсите съзвездието на зодия Близнаци в нощното небе, ще го няма намерите, да го намерите. Доста ще го намерите. Лесно покрай съзвездие Орео. Небе, не Орион, Орео. Вижте схемата, не си измислям. Преди да продължим с хороскопът на Алена, ви каня да се излегнете върху бутона за лайк и бутона за абониране. Добре, добре, давайте моята зодия. Точно както аз съм излегнала на корицата на тази книга, 2005-та. Мър. Продължаваме. Рак. Рак наобратно е Кар. Да, демек, това го знаем. Тази година ще сте светкавицата Макуин. О, ще правите да. Бръм-бръм и качао. Лъв. Лъвовете са от семейство котки. Знаете ли кое друго е от семейство котки? Моите два риса. Дори не се майтапя. По някаква странна причина имам два риса. Това е истинска статия. Добре. Скоро отпада валутата лева и се превръща в евро. По същия начин, вие от дева ще се превърнете в девро. Пригответе се психически. Супер. Везни. Никой на този свят не може да се мери с тях. Аня, ясно. Да. Скорпион. Ще бъда честна, мога да ви обясня. За скорпионите не знам нищо. Затова нека видим Уикипедия. Скорпионите са разред безгръбначни животни с 8 крака, принадлежащи към клас паякообразни. Ужас, гняз, гняз. Нали, успокой пълна. Се. Дишай, дишай, мисли се за 2005-та. Дишай, дишай. Мрррр. Стрелец. Вземете, пуснете едно тото. Моте да вземете да улучите, да я знам. А. Козирог. Кво? Оле, трябва да се възползвам. Наблюдавам си звездите и пред себе си видях нещо странно заприличам и на символа познат. Гледам козирога и ме оправя сам. Абе, това да не е Ерголя. За козирога ти в моята книга прочети. Има си книга за козирог. Сведения вече съм Елена. Благодаря ви много. Аха! А тъй! И това го очаквайте в албума. Водолей. Водолеи се разделяме на два вида. Тези, които са гола вода и тези, които минават между капките. Познайте аз от кои са. Риби. И от двете по-малко. А, бюджетът свърши. Нищо де, така и така говорихме за зодия Риби, които сега ще... Ги хванем в една определена игра и нека започваме сега с играта. И да си знаете, ако не ми вярвате в хороскопите, трябва да започнете, защото миналата година
се случи следното интересно нещо, което ще ви вземе и ума и дума. Петел. Звучи като креативно заглавие на фирма за телефонни услуги. Като Зодия Петел, моля. Два месеца след моят китайски хороскоп, Теленор станаха Етел. И това си е буквално Петел с и кратко. Бих ви посъветвала най-добронамерено да започнете да се страхувате от мен, защото това си е способност, която би могла да... Да не ви казвам какво да направи, Боже, о, риба! А, бюджетът се върна, както и филтърът на гласа ми. Но да си дойдем на думата. Все пак в заглавието обещах да ви разкрия най-богатата зодия през 2023-та. Иванчо, барабани, моля. Зодията на Илон Мъск. Е! Която е... Чакай само да видя... Рак! Да, ага, Кар! Той е най-богатият човек на света. Ако беше везни, щях да кажа везни. Но той е рак, така че е рак. Не знам какво очаквахте. Хайде, нова година, домакина, възпалена Алена. И кой откъде е? Връщам се обратно в Майнкрафт. Чао, чао. Не мога да повярвам, че това нещо го изгледах до края. Ай! Но най-сва! Гледай! Как го обвини него, мръсница такава. Старото Волво. И веко става, да. Бум, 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 бум. Ами хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.